Днес май ще е такова цял ден. Чарли! Много зле. Времето? И ние. Днеска отиваме премиум, с... Премиум. Това най-вероятно ми е пак пред лицето. Защо всеки път трябва да има чаша пред моето лице или нещо? Еми, не знам. Наистина, то отзад. Ти ще си фон. Колко е нисък стол, защо? По някаква причина на нас ни върви всеки път, като има автомобилен ивент в София, да се чупи навънка от дъжд. Така че за снимки най-вероятно няма да става, а ще сме някакви такива тъпи псевдорепортерчета, които ще направят тъп коментар върху него. Ще пробвам да снимам нещо, но шансът е малък, понеже камерата ми не е водоустойчива. А дори да беше, надали щях да изкарам в дъжда. И то се получава един такъв много неприятен момент, в който снимаш с чадър, и чадъра трябва ти го държи Адела, пък ти държиш камерата и оттам е едно напрежение. Напред чадъра, назад чадъра. Не седиш чупано са. И едно излишно напрежение и агресия. И най-вероятно няма да снимаме абсолютно нищо. Та в този дъждовен, гаден, мрачен ден ще снимаме коли. Се опитаме да снимаме. Най-вероятно няма да ги снимаме всъщност, да. Прогнозата на времето е тук, ще я сложа. Фуп! Казва, че ще вали до 4. Нашата организация почва в 5. В най-добрия случай ще се образували много готини локви, които ще може да употребим за някакви отражения на автомобилите или ще се пробваме да направим нещо креатив с тях, защото локвите са инструмент за креативизъм. Отиваме до Васко, трябва нещата да се случат бързо, ама не прекалено, защото е гадно времето и все пак трябва да стигнем. Днеска се промениха плановете 16 000 пъти. Иначе сме с един бумер на колоната. Очаква се да има доста прилични неща. Факта, че идваме с покана. Да, за което огромни благодарности на Бочев и We Built It. Какъв е най-големия плюс на това да дойдем първи на каквото и да било събитие, че мога да си избереш да спреш на най-готиното място? Още няма нищо, изключвайки това Ауди, което се води супер натупано, ама нямаме никаква представа за какво става дума, защото не се вълнуваме от Ауди. И от другата страна имаме двойчица и Етриск. Охо! Много е тегаво с тия събитийни снимки, защото обикновено, за да изглежда нещо сравнително издържано, трябва да гониш къде има най-малко хора. Най-просто казано. Тук имаме само вас. Та нали се молехме за локви? Васе, локвата, ето, давам ти го, ударявам ти го. Тоя кадър. Тези шумни алфи. Това, което разбрахме от вас, кое е, че тази кола е с двигател от Ферари. А ако така звучи Ферарито, не е ни кефи. Това най-вероятно няма го свържа пак, защото много хора ще кажат, ти си пиян. Абе, супер да е дошла и ние не сме разбрали от това, бе! Далече от дънданията правим една супер снимка. Та 911-ка е точно това, дето имах предвид. Под това, че като отидеш на някакво събитие и имаш желание да снимаш нещо изчистено, най-адекватният подход, дето можеш да имаш, е да намериш нещо, дето е набито във ъгъла и хората нямат интерес към него, по незнайна причина, защото това е мечтаната кола. На него може да направим кадри, които да бъдат хем изчистени, хем тихи, доколкото е възможно. Thank you.
Аз даже него си мисля да го изпляскам със светкавичко. Сега ще ги сложим, нали, тия кадри със светкавицата как ще станат, но това ще са единствените, дече са правени така 100%. Не мисля, че някой ще се засили да вади светкавица, най-малко, защото никой няма отгоре. На малката камерка светкавичко. Много яко изглежда. Много различно. До сега не съм правил такива. Приключваме за днеска, защото събраха 650 човека. Имам чувство, че цяла България вече е в този мол. На този паркинг ден. Да. Ще нафърляме някакви снимки, обаче за снимане малко на видео. И за снимане на снимки просто е тотал. И не се чуваме вече, така че... Да, да отивам да се боря с тръгала си да снимам на ивенти. Да, ще има кадри. Да. Чао. Айде, чао.